Няма друга нация в историята на човечеството, която да съхранява толкова дълго и непрекъснато императорска династия, както Япония, мистичната земя на изгряващото слънце. Историята й е като древен свитък, изпъстрен с войни, шамани, природни катаклизми и възходи на велики родове. Това е история, започнала преди повече от 30 000 години, в палеолитната епоха, когато първите хора стъпили по днешните японски острови. Тези първи заселници били ловци и събирачи. Закалени от борбата с стихиите и с диви зверове, техният свят бил едновременно суров и величествен. Изработвали примитивни каменни сечива, живеели в пещери или колиби, изследвали циклите на природата като неизменен закон. Но животът в древна Япония не бил просто битка за оцеляване. В него започнали да се зараждат първите проблясъци на културно съзнание – ритуали, вярвания и традиции, които по-късно щели да се превърнат в гръбнака на една уникална цивилизация. Около 14 000 години преди новата ера започва периода Джомон. Хората от това време оставят зад себе си едни от най-древните керамични съдове в света, украсени с характерните въжени шарки, които дават името на епохата. Те създават първите постоянни селища, изработват оръдия, плетат кошници, ловуват, ловят риба и събират плодове и ядки. И макар да живеели скромно, те изграждали основите на организиран живот, вдъхновен от ритъма на природата и зачитането на предците. Светът на Джомон бил мистичен и ритуален, с каменни фигури, наречени догю, за които се вярва, че имали духовна сила и предпазвали от болести. Около 10 000 години преди новата ера, една нова вълна от хора достига Япония от континентална Азия. Тези пришълци, познати като културата яйой, донасят със себе си революционни промени. Те въвеждат оризовото земеделие, изкуство, което ще се превърне в сърцевината на японската култура и начин на живот за хилядолетия напред. С ориза пристигат металните инструменти, постоянните селища и новата социална структура. Япония започва да се променя. Едни стават земеделци, други – войни или вождове, а трети – жреци. Семейните кланове укрепват, започват да се оформят зачатъци на политическа власт, която ще прерасне в първите царства. Сред мъглите на древността, в зората на трети век, се появява първата записана владетелка в японската история – Химико. Тя не е просто царица, а шаманка, владетелка на царство, наречено Яматай. За нея научаваме не от японски източници, а от китайски хроники, където я описват като жена, обладана от духовна сила, почитана от народа, но живееща в уединение, далеч от мъжкия свят. Нейната власт се крепяла не върху армия, а върху мистиката, чрез пророчества, ритуали и връзка с невидимото. Тя изпраща делегации до Китай, получава признание от императора и се превръща в символ на първите дипломатически отношения между Япония и света. И до днес местоположението на Яматай остава загадка. Някои вярват, че е в Кюшо, други – в централната част на остров Хоншу. Но едно е сигурно – с нея започва писаната история на Япония. След смъртта на Химико започва нова епоха – Кофун, което означава древна гробница. Наречена е така заради колосалните погребални хълмове с форма на ключалка, в които били погребвани владетелите. Това били не просто гробници, а символи на власт, заобиколени с ровове, статуи и ритуални предмети. През този период се оформя първата истинска централизирана власт в Япония. Родът Ямато се издига над останалите кланове и започва да се нарича императорски. Началото на династията се поставя от легендарния император Джимо, потомък на слънчевата богиня Аматерасу, мит, който ще легитимира властта на императорите в продължение на хилядолетия. Кофун е също епоха на културен обмен с Корея и Китай. Идват железните оръжия, напредналото земеделие и писмеността. Но с тях идват и нови идеи, които ще променят завинаги духовния свят на Япония. През VI век от Корея пристига нещо повече от доктрина – будизмът. С него идват монаси, храмове, книги и нова визия за света и човешкия живот. Първоначално религията се сблъсква с съпротива.
Защитниците на старите шинтоистки вярвания се боят, че чуждият култ ще оскверни божествата на Япония. Но един млад принц, Шотоко Тайши, прегръща новото учение. Той не само защитава будизма, но и създава първата японска конституция, вдъхновена от конфуциански и будистки принципи. Шотоко е реформатор, визионер, духовен водач. Под негово ръководство Япония навлиза в златна ера на култура, изкуство и философия. Будизмът не изтласква шинтоизма, а се преплита с него, създава се уникален синтез, в който богове и бодхисатви съжителстват в единен духовен свят. През 9 век се изгражда първата постоянна столица – Нара, по модел на китайския Чанан. Величествени храмове, дворци и бюрократична система превръщат Япония в истинска държава. Будизмът процъфтява, но с него расте и влиянието на монасите, нещо, което ще породи политическо напрежение. Затова през 794 година столицата се премества в Хеян-кьо, днешно Киото. Така започва епохата Хеян, време на изящество, поезия и придворни интриги. Тук се раждат класическите японски естетически идеали – простота, меланхолия и съзерцание. Аристокрацията живее в свят на ритуали, изтънченост и изкуства. Периодът ражда шедьоври като «Повест за Гензи», смятан за първия роман в света, написан от жената автор Мурасаки Шикибу. Но зад блясъка на двора се заражда нова сила – самураят. Докато императорският двор в Киото се отдава на изкуства и ритуали, провинцията започва да живее по свои собствени правила. Местните кланове издигат въоръжени дружини, за да защитават земите си. Така се ражда класът на самураите. Те са не просто войни, а носители на нов морален кодекс. Бушидо – пътят на война, който изисква лоялност, чест, смърт без страх. Влиянието на самураите расте. Скоро се появява човек, който ще промени системата завинаги – Минамото но Йоритомо. През 12 век, след дълга гражданска война между клановете Тайра и Минамото, той излиза победител и основава първия шогунат – Камакура. Императорът остава символ, но реалната власт преминава в ръцете на шогуна – върховен военен управител. Така започва военно-феодалната епоха на Япония, продължила почти 7 века. През 13 век Япония е изправена пред ужасяващ враг – Монголската империя. Кубилай хан, внук на Чингис хан, изпраща хиляди войници с кораби към бреговете на Кюшо. Японците, неподготвени за такава инвазия, се бият отчаяно. Но спасението идва от небето. Тайфун унищожава монголската армада. Японците наричат това камикадзе – божественият вятър. Втора инвазия следва няколко години по-късно, отново провалена от унищожителна буря. Така Япония остава непокорена, една от малкото страни, които успяват да се опазят от монголското нашествие. След временното затишие, страната отново изпада в хаос. Шогунатът Камакура бива свален, заменен от шогуната Муромачи, но властта му е нестабилна. Започват Нареке, период на воюващите провинции. Сенко Кудзидай, може би най-кървавата епоха в японската история. Провинциални даймио, военни владетели, се бият непрестанно за контрол над земи и ресурси. А в това море от предателства и битки се издигат 3 велики фигури, които ще обединят страната. Ода Нобунага, безпощаден гений, който използва европейски огнестрелни оръжия и пречупва гърба на стария ред. Тойотоми Хидейоши, гениален стратег от прост произход, който завършва обединението и дори се опитва да завладее Корея. Токугава Иеясу, търпелив, умен и хладнокръвен, човекът, който ще сложи край на вековната нестабилност. През 1600 година, при битката при Секигахара, Токугава Иеясу побеждава всичките си съперници и става шогун. Така започва шогунатът Токугава с център в Едо, днешно Токио. След векове на войни, Япония влиза в период на мир, ред и строга изолация. Страната се затваря за чужденци, християнството е забранено, контактът с външния свят силно ограничен. В същото време икономиката процъфтява,
Градовете растат, културата се развива в нови посоки. Театър кабуки, гравюри укие, естетиката на ваби-саби. Селяните, самураите, търговците и артизаните живеят в ясно определени касти. Мирът трае повече от 250 години, но в сянката му тлее напрежение. Светът се променя и Япония няма да може да остане изолирана вечно. През 19 век към бреговете на Япония се появяват черните кораби, параходите на американския командир Матю Пери. Той настоява Япония да отвори пристанищата си за търговия. Шугунатът няма избор, подписва договори под натиск, с което губи своята легитимност. Започват въстания, младите самураи настояват за реформи. През 1868 година шугунатът е окончателно премахнат. Властта е върната на императора, който се възкачва с нова сила. Това е епохата Мейдзи. С нея свършва старата Япония и започва новата, модерна, индустриална, с амбиции да се нареди сред великите сили. Историята на древна Япония е като езерна вода в утринна мъгла. Тиха, дълбока, изпълнена с отражения на духове, герои и богове. От шаманките на Яматай, през самураите и шугуните, до затворените порти на Едо. Това е историята на един народ, който се изгражда не само с меч и перо, но и с безкрайна преданост към чест, хармония и красота. Ако това пътешествие из древна Япония ти е било интересно, абонирай се за Тайният архив, тук разкриваме забравеното, скритото и онова, което историята не казва на глас. Остави лайк, ако вярваш, че миналото крие ключовете към бъдещето. И сподели в коментар, кой момент от историята на Япония те впечатли най-силно? Или може би имаш теория за произхода на самураите? Ще прочетем всеки отговор.